това видео ще се научите да решавате квадратно уравнение, но първо е необходимо да разпознаете квадратното уравнение като такова. Затова започваме с общия вид на квадратното уравнение. Всъщност, квадратното уравнение се нарича квадратно, защото най-високата степен на неизвестното хикс в случая е втора степен или хикс е на квадрат. Оттам е понятието квадратно уравнение. В квадратното уравнение имаме три коефициента. Коефициентът А пред хикс на квадрат, коефициентът Б пред хикс и коефициентът С, който всъщност се нарича още свободен член. Коефициентите А, Б и С могат да бъдат положителни числа, могат да бъдат отрицателни числа, в някои задачи дори могат да бъдат съответно 0. Решението на квадратното уравнение започва с пресмятане на дискриминантата D. Формулата за дискриминантата е, виждате, B на квадрат минус 4 по А по С. Квадратното уравнение в общия случай, когато има решение, има два корена, означават се с x1 и съответно x2. При формулата с двата корена, виждате, са почти еднотипни. При x1 в числител имаме минус b плюс корен квадратен от дискриминантата върху два пътя в знаменател, а при вторият корен на квадратното уравнение имаме минус b минус корен квадратен от дискриминантата върху два пътя. Тоест разликата, виждате, при получаването на корена x1 и x2, че първият корен се получава с плюс, вторият корен се получава с минус. Стойността на дискриминантата, която ето тук посочихме, че първо се изчислява, определя това дали квадратното уравнение ще има решение или няма да има решение. В случаите, когато дискриминантата е положителна или равна на 0, се казва, че квадратното уравнение има решение или по-коректно да се каже, че той има реални корени. Когато дискриминантата обаче е отрицателно число, уравнението няма решение или отново по-коректно да се каже, че уравнението няма реални корени. И сега да видим на практика как се извършва решението на едно такова квадратно уравнение, като разгледаме следната задача. В нашата задача се изисква да се реши квадратното уравнение 2 пъти хикс на квадрат минус 6 хикс минус 8 равно на 0. Първата ни цел е като сравниме общия вид на квадратното уравнение с нашата конкретна задача и да се определиме на колко ще бъдат равни стойности на коефициентите А, Б и С. Коефициентът А в общия вид на квадратното уравнение за нашата конкретна задача, виждате, е равен на 2. Затова ние си записваме А е равно на 2. Коефициентът Б от общия вид на квадратното уравнение в нашата задача, обърнете внимание, е равен на минус 6. Затова тук се записваме отдолу, че Б е равен на минус 6, а свободният член, който е означен С в общия вид на квадратното уравнение, при нас съответно е равен на минус 8. Ето, и него записваме С е равно на минус 8. След като сме се определили коефициентите А, Б и С в нашата задача, ние изчисляваме дискриминантата D. Припомням, ето това беше формулата за дискриминанта. Просто коефициентите, които имаме в нашия пример, трябва да се заместят в тази формула и ето вижте какво получаваме ние. D е равно B на квадрат, B обаче е минус 6, затова минус 6 го поставяме в скобки и вдигаме на квадрат. След това имаме 4 по А, А съответно е 2, ето ви кола, съответно къде е в задачата. И накрая имате по С, което е минус 8 и понеже С е отрицателно число, записваме в скоби минус 8. Какво се получава с дискриминантата? Минус 6 на квадрат е равно на 36, а минус 4 по 2 по минус 8 дава 64. Минус по минус прави плюс. 36 плюс 64 дава 100, т.е. дискриминантата се получи положително число,
което означава, че нашето квадратно уравнение всъщност има решение, има реални корени. И сега, нека да пресметнем тези реални корени по формулите, които вече имаме за x1 и x2, които посочихме в началото. Ето пресмятането на първият корен x1. Виждате, имате във формулата минус, ето го минуса, и понеже b е със стойност отрицателно число минус 6, в скобки записваме минус 6. Минус във формулата и в скоби минус 6 стойността на константата b. След това имаме плюс корен квадратен от дискриминантата, която беше 100, корен квадратен от 100, а в знаменател имате, виждате, 2 пъти а, където а беше 2 в нашата задача, т.е. 2 по 2. Какво се получава? Минус по минус дава плюс, т.е. тук имаме плюс 6, корен квадратен от 100 е равно на 10 и в знаменател имаме 4. Т.е. 6 плюс 10, 16, делено на 4, получаваме първия корен на квадратното уравнение 4. Аналогично извършваме пресмятане на втория корен на квадратното уравнение. С тази разлика виждате, че при него корен квадратен на дискриминантата се изважда. И тук получаваме 6, този път минус 10 върху 4 или резултатът, който получаваме за х квадрат е минус единица. Или окончателно корените на квадратното уравнение са 4 и минус 1. И още една задача съм ви подготвил. Втора задача е необходимо да се реши ето това уравнение. Този път е минус х на квадрат плюс 2 пъти х минус 4 е равно на 0. Естествено започваме с определянето на коефициентите а, б и с, като сравняваме нашето уравнение с общия вид на квадратното уравнение. Ето, примерно коефициентът А в общия вид на уравнението в нашата задача обаче е равен на минус единица. Единицата не се пише, но знакът минус, след като съществува, то коефициентът пред х квадрат е минус 1. Коефициентът b в общият вид на квадратното уравнение, това е коефициентът пред х, в случая виждате е равен на 2, т.е. b е равен на 2 и накрая остана коефициентът c, свободният член, който виждате пък в този случай е равен на минус 4, c е равно на минус 4. Следващата стъпка, след като се определихме коефициентите, е да пресметнем тази дискриминанта. Ето как изглежда общия вид на дискриминантата. Ето и нашата сметка тук, която трябва да извършим. Имате b на квадрат, b е равно на 2, вдигаме 2 на квадрат, след това имаме минус 4 по а е минус единица, понеже е отрицателно число, го записваме в скоби. След това имаме по c е минус 4, също понеже е отрицателно число, го записваме в скоби. На квадрат е равно на 4 и сега имате минус 4 по минус 1, минус по минус прави плюс. Ето това тук е равно на плюс 4. Трябва да го умножим по минус 4 или се получава минус 16. 4 минус 16 съответно равно на минус 12 и ето в тази втора задача пък получихме дискриминантата отрицателно число. Минус 12 е по-малко от 0, което означава, че квадратното уравнение няма реални корени или още можем да кажем накратко, че уравнението няма решение. Това беше темата за квадратно уравнение. Желая ви успех в решаването на задачите по математика.